Здравейте и добре сте ми дошли в новия влог. Днес исках да направя дейли влог и го направих, но се оказа, че нещо се случи и се изтриха клиповете до сега. Мисля, че си оправих телефона, защото снимам от телефона. Мисля, че си оправих телефона и би трябвало вече всичко да е наред, но реално сега трябва да започна дейли влога вече в 4 часа след обяд. Но вината не е моя, какво да направя. Ще започна с това какво реално правих днес. Станах раничко, полежах се. Да уточня само, че защото го уточних в предното видео, но в предните видеа, но сега трябва да го кажа пак. В момента съм в Англия. Дойдох да поработя малко от един месец някъде, месец и една седмица и до вечера съм на работа, затова не исках да направя този влог през деня, извинявам се, не знам какво ми става. Да. И реално днеска снимах skincare рутин, сутрешна рутина, която няма как да видите, естествено, защото се изтри. Другото, което снимах, е, че ходих до едно близко градче до нашето, за да отида до Primark, който това е един магазин, голям, с дрехи, за мъже, жени, деца, всякакви работи, чанти, обувки, принадлежности за дома и така нататък. Ако някой изобщо не го знае, но вече съм сигурна, че дори и българите, които не са идвали в Англия, знаят Primark. Ходих до другото градче, тук и ние си имаме Primark, но е по-малък, там е една идея по-голям, има малко повече неща. И сега ще ви покажа какво си взех оттам, нищо особено, но все пак. Чуих се къде си оставя телефона, понеже имам стойка и ринг, но те са в България, тук нямам и не знаех дали ще имам време реално да снимам, но тази седмица ще обясня пак, може би по-след малко, но да, както и да е. Тази седмица почивах, защото имах малко проблеми здравословни и ми дойде музата да снимам, затова сега снимам. Много ще е хаотично, но съм решила, че ще изправя влог и така е. Така, първото нещо, едно от нещо, което си взех е тази тенска. Много ми хареса просто как изглежда. Съвсем случайно, между другото, я видях. Иначе, не знам, 3 паунда струва. Мисля, че да, 3 паунда струва. XS размер съм си взела. Тук, ако размерите са много оголемени някакси. Не знам аз как да го кажа. Другото нещо, което вземах е това за море, плаж за синът ми, което е 4-5 години това. Като той сега ще прави 4 години. Реших да му взема по-голямо, за евентуално да му става до година, той като си е клощевичък, може и по до година да му става. Това нещо струва 6 паунда, мисля, че. И долнището е 5 паунда, пак такива боксерки, пак за плаж. По принцип нямах намерение сега да му купувам каквото и да било, като се прибера към България, тогава мислех да му взема, но понеже той обожава Спайдермен, не се знае по-нататък дали ще има точно такива и точно на Спайдермен. И затова реших да му ги взема. По принцип и гледам, когато купувам оттам, да е с намаление, защото иначе няма голям смисъл, но тези се заслужават и ми харесаха и реших да му ги взема. Все пак за това работя. Другото, което пък се оказа на намаление, е една пижама за мене на Stitch. Тук са малко като децата, но аз си харесвам Stitch, между другото. Моят син също го харесва. Това е S размер. Винаги си взимам по-големи пижами, защото обичам да ми е по-свободно. Все пак спя с тях, не съм навънка. За 10 паунда, като това е долнището. Тя е по-лятна, а това е горнището. Ето, много е сладичка. Материята е
много такава мекичка, хубава и си заслужава, като преди е била 18 паунда. Видим къде. Да, преди била 18, тя се взех за 10. Вече и тук са поскъпнали нещата, не като преди, но пак може да се намерят далавери, като например има един магазин TK Maxx с оригинални дрехи, обувки, чанти и така нататък, които са останали единични бройки или няколко размера и ги дават на по-ниски цени, като това нещо е на Donna Karan. Ето го. Якън си такова тъничко за сега и е даже от детското мъжко, ако трябва да съм честна, не знам за колко години, но на мен ми става. Го вземах, мисля, че или за 20 или за 25 паунда, което дори в България за около 60-70 лева почти невъзможно да се намерите маркови дрехи, каквито и да било. В смисъл на такава ниска цена е почти невъзможно. Гледала съм в About You, гледала съм в Fashion Days, гледала съм на много места. Или са прекалено грозни, или нещо не им ходи, или няма размери, когато са намалени, или нещо такова. Смисъл се не мога да уча. Последното нещо, което се вземах от Primark. И това е за работа, малко е детско, но трудно се намират такива. Ето 4 паунда и 50. Трудно се намират такива кутии. Това е лънчбокс, който е разделен. Така ми е по-удобно, защото си, примерно в тази част, сестра ми даваше на... аз съм при сестра ми, в момента живея при сестра ми, пак забравих да кажа, защото вече го казах в другите клипове, но както и да е. Сестра ми даваше от нейните лънчбоксове, но исках да си купя аз мои. Като тук си слагах по принцип, примерно правя си рап или салата или нещо, си слагам тук си слагам плодове, тук си слагам нещо друго и ми е много по-удобно така да е разделено и когато има и уплътнение, още по-добре, защото не се омирисва и е много добре. И 4 паунда е 50. По принцип в TK Maxx има също по-хубави, нормални, но там са малко по-скъпички, дори намалени са. Примерно 7, 8, 9 паунда. Единия, който си бях харесал, беше, мисля, че 10 паунда, но честно казано, само за една кутия, при положение, че има и... При положение, че има и в друг вариант, е просто за работа, не е нещо, кой знае какво. Да, заслужава си. И сега ще ви... Боже, защо не се затваря тази кутия? Да. Сега ще ви покажа какво се взимах от Ауди. Ходих да пазарувам в Ауди, мислех и да снимам, но точно тогава ми се получиха проблемите с камерата. Затова ще ви покажа сега какво съм се вземала и да ги наредя и да хапна нещо, защото умирам от глад. Така, това са нещата, които си вземах сега, като със сигурност няма да ми стигнат за цяла седмица, като това са нещата, които аз си хапвам. Тук има неща с сестра ми, които се ползваме заедно, нали, като картофи, моркови и така нататък. Но това са нещата, които си хапвам само аз. Сега ще ви кажа какво точно съм си взела и горе-долу на какви пари е и колко ми е излязла цялата сметка. Тези мъфини, като аз исках едни други, само да предупредя, че някои неща са намалени, но не мога да ви кажа кои точно. Тези мъфини мисля, че бяха паунд и 10 и 20, нещо такова. Този сок смути много е хубав. 1 литър, има всякакви видове. Той е 1,50 или паунд 50 или паунд и 60, ще ви излъжа. Много са вкусни, аз съм пробвала почти всичко тези видео, като този. Следващото, което съм си взела е моцарела или кашкавал направо, но това е този, който е най-хубав. Той е 2 паунда. Това са кисели млека, гръцки се водят някакви, защото в обикновените магазини, тук като Ауди, Азда, Теско, български няма как да видите българско кисело мляко, но има български магазини. Тези са, в момента ги взимахме 80 или 80 няколко или стотинки. 2 краставици, които са по
89 пи. Хляба също мисля, че беше 89 пи или 90, ще ви излъжа. Тези рапсови, които ви казах сега, че си правя, са ето тези. Те също са паунд и малко. Боровинки, те са много хубави, има всякакви грамажи, като те са малко по-големички. Самите боровинки са по-вкусни и струват 2 паунда и нещо. Пак не съм сигурна колко точно. Тук нещата следващи, които следват, са големи простотики, но съм решила да се изпробвам някакви неща. Това е айсберг, той е 70 и няколко пи. Това са багети, аз ги водя. Те го водят гарлик бред, нали, хляб с такова, но си е направо нарязана багета, така да го кажем, с чесън. И са много хубави, 10 на брой са и са паунти 20. Това са мини сладолечета, защото да си ги хапаме. Те мисля, че бяха 2 паунда. Това нещо, винаги съм искала да го пробвам. Не знам бънс, не знам как са бао бънс, не знам дали така се води. Китайско ли е, японско ли е, не знам какво е, но много исках да го пробвам. Взела съм си vegetable, защото аз не ям месо или поне не е такова, което да е в такива работи. Предпочитам аз да си сготвя самото месо. Това нещо не помня колко беше. Мисля, че 2 паунда и нещо. Или паунд и нещо. Ще ви излъжа, наистина това не помня колко е. Другите, които съм си взимала, буклучки, така наричам аз, вредни хранички, са ето тези 12 garlic herb cheese bites. Като кашкавалени топченца са, нещо такова, но много ми харесаха. Взимах си миналия ден, много ми харесаха и тук съм си взимала още едни. Водят се моцарела стикс. Предполагам, моцарела същата работа. Мисля, че съм ги яла, но видя ги и реших да ги изпробвам. Тези неща, защото някакъв път не ми се готви и искам да се направя нещо набързо и това е най-добрият вариант. Не е много здравословно, но е вариант, в който аз бързо да се приготвя храна и да хапна, като например в момента, защото съм изключително гладна. Опитвах се все пак да правя видео и ми си развалиха нещата и трябва да пия и лекарства. Но да, това са нещата, които купувам за бързо хранене, но имаме и картофи, имаме други неща, имам леща и така нататък, но просто в момента не ми се готвят тези неща. Правя си, имам си други неща. Ще да кажа, че общата сума за това всичкото нещо е 22 паунда и 54 пи, като това е между другото едно от пазаруванията, които съм правила с най-малко продукти и нали, най-много като цена. Защото по принцип, като си пазарувам нормални неща, като картофи и зеленчуци, плодове и така нататък, ми излизат даже по-малко от 20 паунда, но понеже тези неща, които ви показах, моцарелите, тук бао, бънс, или не знам как се казват тези китайските неща, те реално качват доста от цената, защото тези неща, плюс тук още едно от нещата, които взимам, са общо като цена са около 8-9 паунда. Аз не си ги взимам постоянно, а за тези 8-9 паунда мога да си купя страшно много неща. Тук наистина, тук също са поскъпнали нещата след Брекзит и след коронавируса, реално след цялата инфлация, но нещата относно храна са доста по-добре в България. Ако трябва да си купя същите неща в България като цена, ще ми излезе много по-скъпо. На базата на заплатата тук и заплатата там е малко направо потресаващо, но да. Сега ще ви оставям, за да мога да си прибера нещата и да хапна нещо. И ще се опитам да се включа после, защото съм до вечера на работа
И мисля малко да легна да поспя, но мисля все пак да се включа, да ви кажа какво реално, като всичкото, което разказах в влога, който бях тръгнала да правя, но така и няма да стигне до вас. Затова сега ви оставям и после ще се включа.